Ето го и втория епизод. Сега тези овце ги нокаутираме всичките. Точно 3. Повече са, бе. Те специално за мен си направи други работи. Си направи други работи от тях. Но ли? Но. Аре, бе, овце. Умрете. Кафява. Пич, какво става? Така влезни. Че виж как гориш. Я пи. Айде, тръгни, бе. Толкова, била, ама. Там един удар. Гледайте смешната овца. Така, сега и тази трябва. И тя на един удар. Просто сме много големи, виждате сами. Няма меч. Ще трябва да ги бием с брадва. Тук някакви мотори, някакви състезания става пред нас направо. Ако ги чувате, не знам. MotoGP. Една супер яката, да, ми... Остава, бе. Помислих, че те ма бият те пичаги. Аре, бе, не да бягаш, бе. Топа била, ама... Така. Ай тия толкова. Това ще си го изхъба. Това ще си го изхъба за тия крави. По 2 демидж ли би? Да. По 2 демидж би, ще ги опаткаме тия. Там има двечки, трички. И в този епизод си харесваме място. Първо си вземем дърва. Също не знам как е правилно, дървета или дърва. Дърва не е според мен. 15 лева. Кога го направих, бе? Да, там трябваше да умреш. Там има една. Ай ще я вземем. 2 даже. Охо, и 4. Аре, бе, умри, бе. Ето и кирката свърши. Добре, няма повече такова ми, отиваме за уния дървчета там. Там е тук. Това ще е на бърз кадър. Така.
Набрахме малко дървета и сега се насочваме към нашата дестинация да намерим подходящо място за нашата къща. И сега почваме да търсим. Сега ще видите какво хубаво място ще намерим. Предусещам го така, усещам нещо. Отвътре ми идва. Ще видим. Тук май не е много хубаво. Ай, натам ще тръгна. И на това ще е на забързан кадър. Така си мисля, да. Да много го забързам, ако не забравя. Ако забравя, съм бати жестокия тип. Тия крави не ми се занимава да ги бия. Или аз ще ги отрепа. Как няма ги отрепа? Аз всичко го обирам. Всичко го обирам след себе си. Ева бе, пич. Нищо лошо няма ти направя, само ще убия. Това не е кражба, просто си взимам. Така. И още крави има... Не, вече не ми се занимава, взимам нищо. Тръгвам си направо на поход. Поход с ръка. И какви с тия скали, бе? Някакви планини тука. Още ли, бе? Трябва да си ги изготвя тия, няма как. Трябва да си ги изготвя. И това ще ни направя, ще си изготвя. Така, тук имам някакво такова. И аз не знам какво. Така, чакаме и чакаме и чакаме. Вече имаме едно. Две. Дали ще има и три? Дали ще финишира? Това е грандиозния момент, дами и господа. Дали ще финишира? И вече имаме три. Имаме три. Дали ще имаме четири? Това е въпросът на годината. Четири. Първи път. Четири втори път. Четири трети път. Поддадено. Четири. Пет. Още четири, бе. Много бавно става, бе. Да ти печката. Аре, бе, печке. Чай ги хапнем. Аре, още една. Стига, бе, не съм го изшлил правилно. Добре, да продължаваме напред. Така, сега си търсим местенци, къде я живуркаме. Олей, тук е много страшно, бе. Стига, бе. Много е страшно тук. Скачваме се по асансьора. Кой има вътре? Нищо. Това в истинския живот, между другото, ще е доста трудно да плуваш по водопад. Не знам то пише тук как го правим, ама право се изпотя, ако го направя това. Тук... Чай малко си взем. Да, трябва да взем малко. Добре. 16 и... Да, фърляме. Така. Като покорим тази планина, не знам какво ще има, ама надявам се да е хубаво, защото не ми се живее в сняг, къде е толкова студено направо. Не знам.
Не знам кой нормален човек ще оцелее. Само по една синя фладелка и ни сини гащи. Това ще не е добре. О, тук право се махам. Нататък ще ходим. Виждате, хубаво е местенцето. Там трябва да има и добър изглед. Това добре, че не беше високо, защото щяхме да се прикъним да умрем. Така, спринтваме напред. Само падам. Само това дано не е мястото, от което дойдохме. О, какво съм уби... Какво? Какво стана, бе? Изпечено, направо готово. Майко! Майко! Още едно изпечено. Маля, аз така си ги пича. Ай, влезни, бе. Влезни, бе. Стига да е. Та ни излезна. Хай ти влезни. Влезни. Ох, как си ги изпекох. Много хубаво. Продължаваме напред. Дано това да е... Не сме идвали от тук, защото... Вижте какво става. Само... Абе, това място е добре, бе. Мисля, че го бива горе-долу. Какво му е? Нищо му няма. Тук мисля да се заселим. Така и тук. Или там долу. Там долу се заселим. Ще видим как ще го направим всичкото. Тук долу ще се заселим. Добри изгледи имате всякъде. Оградено от планини. Право перфектно. Тук така ще ни е първата къщичка. Сега трябва да обработа това дърво. Аз няма къде да... Майко... Да видим. Едно честче. Едно честче ще ни трябва, защото... Тъй такова дърво ще го направя. Така. Ще го слагаме вътре и после ще си взимаме от този чест. Първо ще поспа. Така, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Аре, бе. Така, лягаме да спим, точно е тук. На завет, да ни такова много ще... Да ни духа, че направо не знам, ще умрем. Гоня пич, дед гори там. Скри се за дървото, защото го е срам от камерата. Така, започваме. Нашата билдърска къща. Супер уникалната къща. Първо ще изчистя малко тази трива. Цялата острата трива. Вижте как ми се надраха ръцете, дами и господа. Можете да видите. Цялата острата направо режи. Така, взимаме и семенца, което е добре. За по-нататъчно ни развитие. Добре, това е така ще ни е къщичката. Хубавка. Спретнатка. Това. Сега си направим това, нови инструменти ни трябват. Задължително. Така. Така, камъни ще вземем. Това ще вземем, това ще вземем. Това също. Това. Така. Това ще го сложим. И всичко ще сложим да спече. Въглищата. Горе-долу е това.
Сега слагаме печката. Слагаме кола, слагаме и това. И... какво ще направим? Така. Да, едно такова ще направим. Аз вече имам, де. И брадвичка ще ни трябва. Много спешно. Трябва още 2 камъка и там има. Тук няма ли бе? Тук трябва да има. Вау, тук има гъбки. Какво става тук бе, пич? Вау. Тук ще взимаме неща, ще идваме тази мина. Натурално направена мина. Направо тук сме много добре станали. Трябва да измащам цялата, че нищо не се вижда от така, тук се пече, това е така, опа. Сега трябва да направим такова. Така. Аз всичко ли обработих бе? Стига не. Трябва да ходим пак да вземе. Малко необработено искам. Стане малко по-яко. И ви казвам, че сега те за това правя. Тук що го измислям. Не е някакъв дизайн, де си го правя. Да видим каква простия ще стане, някаква тъпичка. Има бризи, всичко има. Ай, 26. Ще видим после, ако ни стигнат. Ще вземем още. Така, първо правим 1, 2, 3, 4, 5 някъде. Не, 6. Или ай 5. Така 2 врати. Или ай 6. 3, 5, 6, 7. 7, да. Седем на 7 ще ни е къщата. Така, сега ще ни трябва и бая такова. Сега нещо ми се върти в главата. Си направя някаква каштурка, така някаква мега яката. 16 стълби, няма да ни стигнат, ама... О, аз ни броя, бе. Колко трябва да стане? 1, 6. Да е кръг. Ай, ще е кръгче, така. Оп. А не е кръг, да, ама. Не, късо е. Късо идва. С малко повече... Не съм го сметнал както трябва. Тук ще го турим. Така. Много сме големи, така вече е перфектно. Тук така... Ще стане пълната боза, аз си знам. Ще видим за какво ще стане. О, чакай от тази страна, бе. Те свърших. Точно. Още малко.
Не, така не става това. Малко гадно изглежда. С това дърво пък въобще не изглежда яко. Абе, сега си го направим така обикновено. Тук цънк, опа, цънк. Не сме го измислили как трябва. Какво съм направил аз? А, не. Точно така си е. С една врата ще бъде, не с две. Че е така. Опа. След това го бъркам, бе. Какво става, бе? Само се бъркам. С една вратичка. Повече не мой. Това са невъзможности. Само с една. Тя трябваше да е обратно. Така. А не много. Както аз съм го сложил. Защото така прозореца като сложа няма да се вижда както трябва. Така. А не, на обратната. Е така. Така трябва да е. Още двечки. То, що ако го правя така, по-хубаво е това да е така. Цък. Цък. Е така да е. Ме бива гордо. Малко крапи къща. Виждам, че клипа горе-долу вече трябва да го спирам за това. Май ще продължавам трети епизод. Право не знам, много се проточи тия епизоди, бе. Епизодчета. Или направо, сега ще спра клипчето и ще го пусна, когато направя къщата. Да, това ще направя. Така, ето отново съм тук, виждате спа. Това е втората вечер, която спа. И ето е къщата. Така, не стана много, кой знае колко якичко. Абе не, бива сега. Сега за така измишлотинка, дето не знаех какво ще стане. Си я била. Добре, и се чува сега какво направя, дали? О, да, това трябваше да е наобратно. Така ще го направя. Так. Стига, бе. Това не става. Не, оставам си го това така. И ето виждате отвътре какво е някакво супер. Остава тук, бе. О. Тя не знам как... Това е супер гадното на Minecraft, защото виждате какви работи стават. Какво сега това? Трябва ли да е тук? Аз не мога просто отворя едно друго е така, например. Така. Не. Уф. Това пък сега... Така. Не. Така. Светло ще го сложа. Светло би трябвало да се получи. Тото ме беше също.
Абе, да. Не е чак такова. Не се вижда, че... Абе, вижда се, стигал е бял, ако сложа. И ако стане черно, мисля, че ще добие добър цвят. А да, определено ще е бяло. Бялото така някакси по-малко се вижда. Не знам. Има отвънка. То май не се вижда отвънка. Да, то не се вижда отвънка. Не, вижда се. Сега ще видим. Това го режа. Не би трябвало да се вижда отвънка. Вау, аз нещо съм объркал, бе. Да, аз нещо съм объркал. Вау. Оставя това тук. Както е тук. Трябва да е така. Сега трябва да го махна. И слагам това. Да, така трябва да е. След това го махам. Слагам това. И тук го запушвам. Тия малко ще видим, ако като влезна в ада ще взема Goldstone. И ще го оправя. Иначе това е къщичката. Надявам се клипчето да ви е харесало. Втори епизод, нали? Очаквайте трети епизод, в който слагам пода. Ще украсявам всичко къщичката. И да, чао! Headshot.